Здравейте! Маги представя вкусна рецепта за класическа коледна баклава, а аз съм Сандра и ще я приготвя за вас. Най-напред правоъгълна тава се намазва обилно с масло. Най-лесно това се прави с цяла бучка масло, която е предварително оставена за няколко часа на стайна температура. Така при едно минаване с бучката през повърхността на тавата, маслото полепва по дъното. След това орехите се нарязват на парченца с остър нож, като е желателно да са предварително изпечени. Не се поставят в блендер, за да са на по-едри парченца и да хрупкат баклавата. В дълбока купа се чукват 4 сурови яйца и към тях се прибавя захарта. Разбиват се с тел или с миксер до получаването на гладка и пухкава смес. След това към тях се прибавят орехите, разбърква се и се прибавят брашното, а след това и бакпулверът. Всичко се разбива до получаването на гладка смес. След това една опаковка готови кори за баница се разстилат върху кухненски плот или голяма дъска за рязане. Разделят се на две с равен брой кори. По този начин половината кори се поставят на дъното на намаслена правоъгълна тава. Заливат се с половината количество разтопено масло с помощта на четка, след което се заливат с яйчената смес с орехи и брашно. Сместа се разпределя равномерно, след което баклавата се похлупва с останалите готови кори за баница. Краищата се заглаждат, при необходимост се изрязват или се подвиват, така че баклавата да е с гладка повърхност. Намазва се обилно с останалата част от разтопеното масло, като отново това се прави с помощта на кухненска четка. Накрая баклавата се нарязва на квадратни или ромбоидни парченца с помощта на остър нож и се поставя в предварително загрята до 180 градуса фурна да се пече за около 30 до 40 минути, докато стане златиста и хрупкава. Щом е изпечена, се изважда от фурната и се оставя напълно да се охлади. Накрая се приготвя захарен сироп от равни количества захар и вода, които се изсипват в дълбока тенджера и се оставят да врят в продължение на 10 минути, докато се получи сироп. С горещия сироп се полива студената баклава и се оставя да престои едно денонощие в хладилник.